Здравейте, приятели на Кемпо! Сигурна съм, че това, което ни обединява в минутите, в които сме заедно, е преди всичко желанието да опознаем не само възможностите на силата, но и умението тя да бъде използвана така, че да допринесе за нещо добро. Ето защо нашето предаване носи почеркът на предаване за доброто в силата, в бойните изкуства и тяхната философия като начин на живот. Това ни дава основание да ви ги препоръчаме като форма и средство срещу дрогата. Половината клас пуши трева. Това съвсем случайно сподели един тинейджър на автобусната спирка. Не бих искала това да е истина, но въпреки всичко, каквато е за тя, до нея най-вече трябва да се докоснат родителите, за да дадат отговор на въпроса, към коя група спая тяхното дете, към тази, която пуши или към тази, която не пуши трева. И едно допълнение. Въпросното училище, за което младежа спомена, се намира в най-спортната зона на София, там, където е централен спортен арен Кемпо клуб Момчил Юнак, чието врати са широко отворени за всички желаещи и най-вече за младите. След този показателен случай тръгваме към централния Агни Кемпо клуб, където е неговата детска школа. Ще ви запознаем с най-младите фенове на бойното изкуство Агни Кемпо. Аз се казвам Добромира, на 14 години съм и уча в 133-та СОУ. Аз се казвам Иван, на 14 години съм, уча в Софийската математическа гимназия. Аз казвам Йордан Антонов Цалов, на 8 години съм и уча в 133-то СОУ. Аз съм Каролина Борисова от 107-о Лухан Кру. От колко време се занимаваш с Агни Кемпо? От 6 месеца. Занимавам се с Агни Кемпо от 3 месеца. Уча от 6 месеца Агни Кемпо. Трудно ли Агни Кемпо в сравнение с карате и джуджетството? Ами по-голямо физическото натоварване. Не, даже ми е забавно. Много по-сериозни са тренировките от преди. Много по-хубаво правят загрявки. Учите на много неща тук, на дисциплина, на ред. Заниманията по Агни Кемпо се провеждат 4 пъти седмично. Физическото натоварване е много голямо. Това пречи ли ти на училището? Определено не, даже до някаква степен ме концентрира и като седна да си уча уроците и това ми помага до голяма степен концентрацията. Не, напротив, помага. Винаги, независимо какъв спорт се тренира, независимо дали това е бойно изкуство или нещо друго, то винаги помага на концентрацията, въобще на действията, които вършим, така че аз смятам, че даже е полезно. Не, то до някъде е успокояван, не си нервен. Освен Агни Кемпо, знае, че се занимаваш и с айкидо. Как ги съвместяваш? Ами в началото ми беше малко трудно, защото двата спорта са много различни, но постепенно вече свикнах. Чрез спорта започна да се концентрирам много повече и успях да ги съчетая. Можем ли да кажем, че навиците, които се създават в спортната зала, са полезни в живота? Разбира се, това е самодисциплина и създаване на едно чувство от човека, което никое друго изкуство не може да се придаде. Какво е твоето послание към нашата зрителска аудитория? Да бъдат по-добри и наистина всеки започне да тренира нещо от просто каквото е на душата. Който харесва футбол, който бойни изкуства, можете да заповядате тук и в нашата дрожа, ще приемем с любов. Прави ли ти по-агресивна практикуването на бойни спорт? Не. Какво е твоето послание към нашите зрители? Ами да заповядат при нас. Приказките са си приказки, но да видим реалността, а тя започва от там, откъдето започва всяка тренировка – физическата подготовка на тялото.
Агни Кенпо е славянско бойно изкуство за възпитание на практикуващите, тяхната душа, тяло и дух. Необходимо е да се отбележи, че нивото на постижение на който и да е боец е пряко зависимо от неговия морал. Ако човекът е бедна натура, то неговите възможности могат да достигнат определени и ограничени нива. Ако боецът е добър човек, няма реални граници за неговото израстване. Някои хора мислят, че моралът е просто въздържание от кражби, лъжи, измами и други негативни дейности. За практикуващите Агни Кенпо, моралът е общ начин на действие и мислене. Моралът като условие на живота присъства всяка секунда в мисълта и действието. Неговото изграждане и укрепването в бойното изкуство на славяните започва с ритуала, откриващ началото на тренировката и продължава през всички нива на обучението, част от които е загрявката. Вече може да се пристъпи и към освояването на базовите техники. Един продължителен и повтарящ се процес, за който се изисква и много воля. В действителното трениране на Агни Кенпо и в частност базовата техника, която наблюдавате, се осъзнават две характерни категории на морала. Моралът на действието и моралът на ума. Моралът на действието може да се дефинира с това как боецът трябва да се държи на външен вид за света. Той съдържа пет важни черти – скромност, уважение, правота, вяра и лоялност. Моралът на ума, в противоположност на този на действието, се занимава с вътрешния дух или душата на боеца, основна част от която е волята. Изпитание и удоволствие цялостната игра, когато има степен на овладяване на базовите техники.
Аспектът и достоинството са основни закони на Агни Кемпо. Всеки човек от инструктора до начинаещи ученик осъзнават чрез уважението, че бойното изкуство не е просто борба за прикосновение, а то е нещо, което се стреми към чистота. Когато правотата е на страната на боеца, той ще отстоява справедливостта и ще се бори срещу злото винаги, когато може. Да има вяра не означава, че боецът ще вярва на всеки, а че всеки трябва да може да му се довери. Излагайки своята надежност и честност, ученикът показва на хората, че неговата дума ще бъде водена от доброто. Лоялността като друга съставна част от морала на действието включва зачитане идеалите на семейство, култура, нация и боен стил. Чрез многократни повторения, усилени с допълнителни физически натоварвания, бойците от Агни Кемпо възприемат и освояват чистотата, постигаща се чрез постоянна борба и непрекъснато усъвършенстване на духа. Сега ще видите децата, които тренират от по-дълъг период и са напреднали в Агни Кемпо. Те са с голямо чувство на отговорност и дисциплина и се стремят към съвършенството на своя треньор. Чрез провеждане на остро контактни двубои, бойците в Агни Кемпо тренират непрекъснато своите сърца и тела, което води до укрепване на силата на техния дух. Стремят се към овладяване на изкуството Агни Кемпо, в резултат на което се достига до съвършено сливане на тялото и мисълта. В дълбоко съзнание Агни Кемпо бойците възпитават в себе си духа на самопожертвование в името на справедливостта и през целия живот уважават и съблюдават правилата на Агни Кемпо, водейки ги към истинската мъдрост и пътя на познанието. Наблюдаваните техники имат специфична методика на изучаване и е необходимо да се съобразяват с възрастовата граница и индивидуалните особености на практикуващите. При децата, както и при възрастните, страхът произлиза от чувството за несигурност. Когато са уверени в себе си, тогава всяка са частично имунизирани против страх. Вътрешната убеденост е извор на храброст. От нея произлиза и чувството за мощ. We'll be right back.
Отличаващия се стил на Агни Кемпо печели все повече привърженици. За неговия авторитет говорят сертификат от Корейската юдо и хапкидо асоциация, която се дава висока оценка на дейността на Сокея Юрий Костров и Сокея Дай Вера Морозова в областта на бойните изкуства, обучението на хора и разпространението на стила Агни Кемпо, присъждащим съответно 9 и 8 дан и назначаващ ги за представители на Корейската юдо и хапкидо асоциация в Украина. Като допълнение ще подчертаем, че в тази асоциация влизат най-добрите сред добрите. Сертификата за членство в Световното общество на ръководителите и създателите на стилове, сертификат от принц Бадър бин Сауд бин Мохамед Морген Асуд, който е глава на Департамента по бойни изкуства и световния организатор на бойните изкуства, които признават уникалността на техните подписи, имащи духовна сила. Наградният сертификат от Световната квартира на създателите на бойни стилове Кобе Япония, присъждащим съответно 10 и 9 дан. Благородство, чест, Агни Кемпо, славянското бойно изкуство на истината и доблестта. Телефон за контакти 08850-7851. Чест, Агни Кемпо, славянското бойно изкуство на истината и доблестта. Телефон за контакти 08850-7851.